Добър вечер, гледате Клуб Инвестор в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Ето ги сега темите и събеседниците в предаването ни днес. За геополитика ще говорим с политолога Мартин Табаков. Днес фокусът ще падне върху Израел, където Нетаняху се връща на власт. И Иран, където размириците не стихват, а теокрацията търси външен враг, за да запази властта си. Ще говорим и за Америка, разбира се. След това ще коментираме туризма с Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма. Какъв зимен сезон предстои? На финала, знаете, както обикновено правим, ще видим какво се случва на пазарите. Тази седмица Федералния резерв повиши лихвите с 75 базисни пункта, което е 3/4 от 1% пункт. Гостува ми Цветослав Цачев, главният инвестиционен консултант на Елана Трейдинг. И така, Мартин Табаков сега е вече при мен. Здравейте, Мартин, добре дошли, благодаря ви, че сте в студиото. Добър вечер, благодаря за поканата. Сега след този анонс, който направих, откъде да тръгнем? Айде от изборите в Израел, защото по едно време се правеха паралели с българската ситуация. И там имаше непрекъснато избори, трудно се съставят правителства, правят се едни сложни коалиции и така. И от година и половина Нетаняху не беше на власт. Сега обаче пак печели изборите. И ключовия момент в случая е, че някакви ултранационалисти, ултрарелигиозни, супер израелски националисти май го подкрепят и ще влезнат във властта с него. Ами това е коректна равносметка. Може би един от основните изводи, които можем да изкараме пред скоба, е действително наличието и доброто представяне на тези религиозни ционисти. Това е една националистическа коалиция, която се представя много добре към този момент. С оговорката, разбира се, че не са окончателно представени финалните резултати. Въпросната формация ще има около 14 мандата. Ама там са 120 е местен. Точно така, което 14 мандата е всъщност много по... Е доста. Защото все пак, за да имаш мнозинство в кнесета, са необходими 61 мандат. На този етап, по тези предварителни оценки на база на резултатите, които имаме към този момент, коалицията, водена от Нетаняху, ще има 65 мандата, което е повече стабилно на мнозинство и нещо много по-различно от тази политическа криза, която се проточи на последните няколко години. Все пак в Израел за по-малко 4 години състояха 5 национални избора за кнесет. И с този резултат обаче имаме основание да считаме, че от тук на сетне ситуацията в Израел политически ще се стабилизира. Казвам изрично политически, защото тя така или иначе икономически и външнополитически си вървеше. Там тази политическа криза, все пак ръководителите на тази държава не допуснаха да се екстраполира като някакъв негативен ефект и върху икономическите отношения на държавата. Но този път, действително, поне на пръв поглед, не изглежда, че ще има нещо, което да спре Нетаняху да формира мнозинство. Но веднага прави оговорката, когато започна тази серия от парламентарни избори, тогава също изглеждаше, че Нетаняху ще направи лесно коалиционно правителство. Даже вие тогава ме бяхте поканили, това беше преди повече от 2 години, когато обаче един от субектите, които традиционно се съюзяваше с Нетаняху, това беше Авигдор Либерман, отказа да влезе в коалиция с Нетаняху, което автоматично срути неговата коалиция към този момент. Тоест, това го казвам с идеята, че все пак трябва да имаме едно на ум. На пръв поглед изглежда, че Нетаняху ще успее да събере стабилно мнозинство, тези 65 мандата, мнозинство, което ще е изключително дясно. Нека да направим и тази оговорка. А Нетаняху, разбира се, е лидера на най-популярната дясна партия в Израел, Ликуд, но не е лидера на най-дясната партия. Има поне 2-3 формации, стоящи в дясно от него, които също се представят много добре и които най-вероятно ще участват в неговата коалиция, което означава, че ще станем свидетели евентуално на един от най-десните кабинети в страната. И когато казвам десен, когато става дума за Израел, това има конкретни конотации. Това означава национализъм, това означава изключително силен религиозен дискурс. Не случайно две от основните политически партии, които ще участват в коалицията на Нетаняху, са партии на ултраортодоксалните евреи, които имат един много стриктен политически дневен ред, отново посока религиозен дискурс. Добре, да не дълбаем чак толкова в политиката на Израел. Въпросите са два. При хипотеза, че Нетаняху ще управлява с тия крайно десни, ще се промени ли нещо по отношение на политиката на Израел към войната Русия-Украина и какво ще стане с отношенията с Съединените щати, защото
влиятелното еврейско лоби в Америка по-скоро седи вляво. Да, това е, между прочим, точно така. Много е специфично това, че, разбира се, в САЩ няма едно единство, т.е. единствено число еврейско лоби. Разбира се, има си своите различни идеологически окраски. Но основните или може би най-имащите думата на лобите около Израел с по-добра комуникация с Демократическата партия, отколкото с Републиканската, правят тази оговорка, при все, че няма едно единствено еврейско лоби в САЩ. Много уместни въпроси задавате. Нека да първо по отношение на конфликта между Украина и Русия. Позицията на Нетаняху, както и по принцип тази на Израел, на база на това каква външна политика да има спрямо този конфликт, изключително и на първо място зависи от това какво се случва в Сирия. Докато Израел има работещо сътрудничество, разбира се, с известна доза напрежение с Русия по отношение на Сирия, ние не можем да очакваме кой знае каква промяна по отношение на външната политика и въобще отношението на САЩ спрямо конфликта в Украина. Защото Русия приема набезите на Израел срещу ирански позиции в Сирия. Отключва си военно-въздушното пространство на Сирия, така че да позволява на израелската авиация да извършва бомбардировки срещу ирански цели в Сирия. Точно за това говорим. Докато това бъде случая, Израел няма да си позволи еднозначна и категорична подкрепа за Украина, защото, знаете, нека да върнем съвсем леко лентата назад. В лицето на този кабинет, който досега управляваше Израел, последният министър-председател беше Яир Лапид, преди това Нафтали Бенет. Докато Нафтали Бенет беше министър-председател, той се опитваше да има по-балансирано отношение спрямо този конфликт в Украина. Когато на ротационен принцип неговото място за Яир Лапид, видяхме веднага как израелската позиция стана по-солидарна с Украина. Какво е в момента участието и въобще отношението на Израел, преди Нетаняху да състави този кабинет? Той е в следния порядък. Израел се подразни от това, че Русия получава дронове и ракети от Иран. Това автоматично накара Израел да се приближи по-близо до Украина. Включително предоставяйки военна информация на Украина по отношение на иранските дрони и иранските ракети, защото знам, че Израел е една от държавите, които най-добре познава този казус. Американските служби казват, предстоят нови доставки на иранско оръжие за Русия, в това число и ракети, не само дронове. Да, и ракети, най-вероятно с малък обсек, но те са напълно достатъчни на този етап за Русия. Един път и това, което се спекулира, не знаем дали е така, защото има информация, че такива ракети могат да дойдат и от Северна Корея. Повтарям, не знаем дали е така, но ако това се случи, ще бъде показателно за това, че Руската федерация изчерпва своя ресурс, включително и от към амуниции. Но това е друга тема, да се върна на Израел. Сега, когато Нетаняху стане министър-председател, може би ще станем свидетели на едно по-внимателно отношение спрямо този конфликт, защото Нетаняху традиционно има добри отношения с Владимир Путин. Така че може би това не е особено добра новина за Европейския съюз и САЩ. Това е единия параграф. Други отношенията с САЩ, за което попитахте. По принцип, още от хронологията и на Барак Обама, помним и знаем, че Нетаняху е в сложни отношения беше с Барак Обама и включително с Джо Байден, който беше тогава вице-президент. Сега, Джо Байден е доста по-про-израелски настроен, отколкото беше на неговия предшественик Барак Обама, но въпреки това и имайки предвид нещо друго, именно, че разрешаването на израел-палестински конфликт не е особен приоритет на тази американска администрация, лидирана от Джо Байден, аз си мисля, че самите американци няма да бъдат очаровани от това, че Биби се завръща, но от друга страна, поради стандартно добрите стратегически отношения между двете държави, това няма да стане обязателно, няма да има обязателно някакви медийни и публични дрезги между Тел-Авив и Вашингтон. Разбирам. Споменахме Иран. Иран е съществен участник в тази схема, която се разиграва в Близкия изток и с доставките на оръжие и това, което се случва в Европа. В Иран размириците не стихват. Макар че информация от държавата не излиза кой знае колко навън, не е много ясно какво става в момента. Но едва ли не Иран се е привел в пълна бойна готовност по отношение на Саудитска Арабия и така изглежда сякаш
теократичния режим, който управлява там в момента, търси външен враг, за да отклони някакси вниманието и напрежението от това, което става вътре. Така ли е? Ами да, така е. Всъщност аз не мога кой знае колко по-натам да продължа това, което казахте, но действително коментира се, че евентуално ще има удари по цели Саудитска Арабия. Дали ще бъдат директно от Иран, което би било по-сложният вариант, по-опасният, по-рисковият такъв, или чрез посредник, да речем, хутите в Йемен, но се обмисля такава опция за създаване на някакво напрежение с Саудитска Арабия, така че то да отклони вниманието на базата на това, което се случва в самия Иран. Ако се стигне до такъв сюжет, реализацията на такъв сюжет, това би било много неприятно, защото все пак от години, хайде, не чак година, поне една година, в Багдад, в Ирак, посредством медиаторските услуги, посредническите услуги на иракското правителство, текат преговори между Иран и Саудитска Арабия за подобряване на отношенията между тези две държави. И ако сега режимът в Техеран зачеркне този, макар и скромен прогрес, който се извършваше през една година в двустранните отношения с Рияд, това би било наистина неприятен привкус би оставил в странични наблюдатели. Да, да, ма Байдън каза, че Америка веднага ще се намеси решително. Той е длъжен да го каже, защото това се изисква от Съединените американски щати като един от гарантите за физическата сигурност на Обединеното кралство. Но тук има нещо друго. Последните месеци сме свидетели на това как отношенията между Вашингтон и Рияд стават по-сложни, отколкото бях. Включително, и това е особено показателно, когато на ОПЕК Плюс Саудитска Арабия не само, че отказа да намали производството на петрол, но даже го увеличи с 2 милиона бройки. Го намали. Което веднага беше прието като плесница за политиката на Байден. Да, на който му предстоят и частични избори в Съединените американски щати. И между прочим тези избори, но от основните неща са цените, инфлацията и цените на петрол. Така че това осложни допълнително отношенията между тези две столици. И от тук нататък, за да се подобрят отношенията между САЩ и Саудитска Арабия, това може да стане, ако Иран извърши такъв удар, но самия Техеран си направи лоша услуга, защото ще спомогне за допълнителното приближаване между Саудитска Арабия и САЩ, нещо, което по принцип не би трябвало от особен интерес на режима в Техеран. Да поговорим и за самата Америка. Там сега топ темата са тия midterm elections. И се чака да се види в Конгреса кой ще управлява всъщност. Имаше едно нападение с чук в дома на Нанси Пелоси срещу нейния мъж, което също занимава медиите, нали? И се използва от Байден в предизборната риторика. Какъв е залога за това, дали републиканци или демократи ще доминират в Конгреса, дотолкова доколкото това касае Европа, Русия, подкрепата за Украина? Каквото и да се случи на тези избори по отношение на Конгреса, аз си мисля, че ще има едно мнозинство. То ще е двупартийно по отношение на продължаване на подкрепата на Съединените американски щати на Украина. Тази подкрепа не са просто думи, а тя има финансово изражение в милиарди долари, които се изсипват. Точно така. При все, че в камерата на представителите особено ще влезат много хора, които са по-изолационистки настроени. Това е републиканската квота, това е почерка на Доналд Тръмп. Аз и мисля, че въпреки тези хора, от двете партии ще се събере мнозинство за продължаване на тази подкрепа. Отново повтарям, въпреки че скепсиса по отношение на интензитета, с който САЩ е въвлечен в този конфликт, ще се увеличи. Ще се увеличи най-вече поради това, че се очаква републиканците да си върнат контрол върху долната камера на Конгреса. Сега имаше някакви изявления от Белия дом, свързани с националната отбранителна стратегия на Съединените щати. Какво се променя? Какво е новото? Защото всъщност до публиката достига много малка част от тия секретни документи, които там описват как се реагира в най-различни ситуации. И това, което излезе по световните медии, е как, въпреки че Русия в момента представлява непосредствена заплаха, всъщност основният геополитически опонент на Съединените щати си остава Китай. Точно това е основният извод от тази национална стратегия за сигурност, който между прочим е последователен. Беше същи и в други документи, които Съединените американски щати публикуваха години назад,
Последният такъв беше националната отбранителна стратегия, където отново САЩ, представител на Русия и Китай, бяха очертани като основни геополитически съперници на Вашингтон, с точно тази оговорка, която вие правите. Най-големият е Пекин, но най-непосредствения е именно Русия, основно заради войната в Украина. Това, което е различното в този документ, обаче е, че в него има изрично поставяне на акцент върху индустриалното производство като изключително важно в контекста на тези геополитически съперничества, които САЩ ще има с Русия и с Китай. Тоест, връщане на индустриалните производства от Китай обратно в Америка. Точно така. Защото това има отношение към логистични линии. Знаете, към съвременната конкуренция има изключително технологично, дигитално. Малко късно се сещат американци и европейци. Да. За тия неща. Да, съгласен съм, споделен. Присъединявам се към тази равносметка. Но по-добре късно, отколкото никога. Самия факт, че индустрията, нейното обезпечаване отново е актуална тема или се появява като изведен пред скоби извод, приоритет, е нещо новото в този документ и нещо, което може би тепърво ще видим как се реализира. То започва да се, разбира се. Особено ми предвид, че част от производството на полупроводниците, изключително важен елемент в тази геополитическа конкуренция, от Тайван започва да се преориентира към Съединените американски щати. И това е в контекста на опасността, че нещо може да се случи на Тайван. И ако, не дай се Боже, има такъв негативен сюжет, то това производство трябва да бъде обезпечено. Това касае и сигурността на Съединените американски щати, не само на Тайван. Колко е голяма вероятността на Тайван скоро да му се случи нещо? Според вас? Ако имаме предвид заявката, която направи Син Цзинпин на 20-я конгрес на партията, с главно па, като че ли се стеснява времето. Някакви коментари аз бях чувал нещо за 2028, ама защо и по каква логика, не знам. Знаете ли, смисъл, поне американците, които предполагаме имат сравнително достоверна информация по този въпрос, поне доскоро те казах, че поне 5 години напред не би трябвало да има, нека го кажем директно, военно нахлуване от страна на Китай спрямо Тайван. Не заради друго, защото Китай трябва да е доволен от статуквото към този момент, а именно, че Китай продължава да развива себе си и икономически, икономически като цяло, но и военно. Така че, за да предизвика преждевременно такъв конфликт, който евентуално и Съединените американски щати ще се намесят, не би трябвало да импонира на китайската стратегия за в близкосрочен аспект. Разбирам. Но, разбира се, това го казваме на фона на това, че последните години военният натиск срещу Тайван става все по-очевиден, включително с провеждането на военни обучения на китайските сили, чрез нарушаване на зоната за военно-въздушна идентификация на Тайван и така нататък. Натиска е на лице. Като сме на този регион, поне и за Северна Корея да питам. Тая размяна на ракети. Водещата новина беше, че изглежда, значи една от ракетите падна в териториални води на Южна Корея, на 50-60 км от брега. Над 20 ракети бяха изстреляни, но една от изстрелените ракети е междуконтинентална балистична ракета и коментарите са, че това изстрелване, този опит всъщност се е провалил. Да, не знам дали се е провалил, не за и друго, защото е необходимо малко повече време, за да... Не е ясно, да, не е ясно. За да получим съответната информация. Това е спекулация, че се е провалил, но... Първо, нека направим следната оговорка. Обърнете внимание как Ким Чен Ун интензивно изстрелваше ракети преди започването на 20-я конгрес на Китайската комунистическа партия. Спря, когато започна конгреса. След това, когато свърши конгреса, той възобнови тези ракетни изстрели. Защо точно в момента ескалира? Две основни причини. Първата, тя е макро причина, по-голяма причина, и това е, че все пак в Южна Корея от няколко месеца насам има друга консервативна администрация. Винаги, когато това се случва, отношенията с Северна Корея стават по-сложни, по-обтегнати, защото консерваторите в Южна Корея са за политика, по-сериозни санкции срещу своя северен съсед, икономически,
и така нататък. Втората по-малка причина е, че поради която Ким Чен Ун е изнервен, е, че тази консервативна администрация в Южна Корея възобнови своите военни съвместни обучения с Съединените американски щати, нещо, което беше оставено на заден план, когато последните години, когато управляваш, беше Мун Джейн, т.е. прогресивната администрация. Това изнервя Ким Чен Ун. Но той много предвидливо, както подобава на един мъдър вожд, прецени, че не трябва да изстрелва ракети по времето на провеждането на 20-ти конгрес на Китайската комунистическа партия, за да не открадне шоуто на своя основен спонсор. Да ви върна в Европа за финал, за да затворим кръга. Хода на войната, как го виждате? Какво се случва в момента? В каква фаза сме? В фаза на украинско контрнастъпление, но това е така от няколко месеца насам. Това, което е най-актуалното в този план е, че все пак завърши военната мобилизация на Руската федерация, но това като че някакси не го усещаме на фронтовата линия. Да, украинците напредват толкова бързо, колкото може би им се желало на тях, но аз не виждам и по какъв ефект тази военна мобилизация, чисто кадровия аспект, допълнителното въвеждане на нови хора, се отрази на военните действия. Има друго обаче. Русия е особено активна и успешна в този смисъл в обстрелването на ключови инфраструктурни обекти на Украина, включително енергийни такива, което ще направи по-сложен живот на самата Украина преди това, че идва зима. Русия наистина успява да го прави добре. Това включително посредством дроновете, които получава от Иран, и ракети, с които се снабдява, но това вече го коментирахме. Най-важно в тази ситуация. Русия води война не там, където желая. Ако зависеше от Москва, военните действия щяха да се ограничат по фронтовата линия. Но ние виждаме как украинците успяват един път да променят разположението на тази фронтова линия с контрнастъплението и втори път Киев успява да извърши удари и зад гърба на руснаците. Било чрез ракетни удари, било чрез удари на дронове, било чрез диверсантни групи, което ни подсказва, че конфликтът не се развива обязателно така, както Москва би желала. На финала, кратък коментар и за една от топ политическите новини на тая седмица. Българският парламент с огромно мнозинство от 175 за одобри военна помощ за Украина. За мен това е закъснял акт. Мисля, че това трябваше да се случи още предишния състав на парламента, но тогава това очевидно, че бе невъзможно поради липсата на достатъчно политическа воля. По-добре късно, отколкото никога в случая. Ако това бъде сигнал за евентуално, как да кажем, за по-нататъчно сътрудничество между тези партии, които са образували това мнозинство, за което казват, това мисля, че би било добре за страната. Но така или иначе на този етап България е длъжник на Украина, особено ако сложим нашата държава в контекста на другите държави от Централна и Източна Европа, които в своята цялост предоставяха такава подкрепа до сега, военна подкрепа, хуманитарна подкрепа на Украина. Разбира се, от тук трябва също да допълним, че евентуално и България е предоставила такава, но чрез посредник и дискретно, поне така се коментираше. Ако това е така, да речем, че до някъде се отмил срама, но е друго, когато чисто политически се даде такава заявка. Това е въпрос на политически акт. На воля, и се радвам, че този път в този състав на парламента поне има такова наличието на такава политическа воля. Добре, благодаря ви много за геополитическия преглед. Бяхте много интересен. Благодаря. Пазете се и бъдете здрав. Мартин Табаков, гост в студиото на Клуб Инвестор.